Всъщност, какво е главното последствие от Втората световна война? Значи всеки може да си помисли, че това трябва да бъде социалистически блок. Главното последствие беше казал Сталин. Това е, че единният световен пазар се разпадна. Престана да съществува единният световен пазар. Значи, ако оценим измерението на това заключение, можем да кажем, че пък главното последствие, че главното събитие след смъртта на самия Сталин и от тогава, от когато самия Сталин направи това, е възстановяването на глобалния пазар. Възстановяването на единния световен пазар, който сега функционира вече и като глобален пазар. И тук искам да кажа нещо, което е важно, просто не само от гледна точка на сегашната ситуация. Тежи дълбок провинциализъм върху нашия национализъм. Той тежи, разбира се, той се най-видим, когато се проявява в политическите партии, но той тежи върху начина на мислене и на журналиста, и на коментатора. Тежи дълбок провинциализъм. Невъзможността да видим себе си като действително съществена част от един много по-сложен свят. От една нова, и даже това, че сме част от Европа, все още не ни е достатъчно сякаш. Много да се надяваме, че кризата ще ни потикне и към такива размишления. Благодаря за вниманието.